Важното е да знаем къде се намираме, къде принадлежим. Вън от Светата православна църква няма християнство. Ето, например, в много разговори с новокалендарци, новокалендарците започват да говорят за календар, за неща, които всъщност също са важни. Но кое е най-същественото? Най-същественото е къде принадлежи човек. Днес, когато гледаме толкова мощни държави, като Америка, като ето сега Обединена Европа, една държава, огромна държава, трябва да знаем, че съществува една велика държава, която е не само временна, но и вечна. Тази държава е царство, монархия, абсолютна монархия на абсолютният монарх Господ Исус Христос. Слава Богу наш. Амин. Тая монархия е абсолютна, не е временна, тя е вечна. Тя съществува, тя е реална, тя има свое правителство, свои закони, свои представителства във всяка държава. Това не е някаква притча, това не е философия, това не е народен епос, това е реалност. Абсолютната държава, монархията на абсолютният монарх Господ Исус Христос. Той е изпратил свои представители, презвитери в различни държави, в временните държави на света. Погледнете какви мощни държави. Вижте Америка, какъв икономически гигант е. Каква мощна държава. Предстои да се създаде една свръхмощна земна държава. Държавата на Антихриста. Обаче всичките тия държави са толкова немощни в сравнение с всемощната държава на всемощният монарх Господ Исус Христос, че знаете ли какво средство ще използва Господ Исус Христос, когато дойде, за да победи държавата на Антихриста? Едно дихание на устата. Представете ли си, брате, това е реалност. Представете си днешна Америка, каква мощна държава е. И представете си каква мощна ще бъде държавата на Антихриста, която ще има власт над цялата земя. Тая държава, с всичките й сили, Господ Исус Христос ще победи с едно дихание на устата си. Нашият цар и Бог. Алелуя. Амин. Ей така. Това е реалност. Това е реалност, обаче ние не се замисляме на нея. Това са много прости неща. Обаче ние минаваме така покрай тях, не ги подминаваме. Трябва не само да четеме в Евангелието, че това го пише, но да вярваме, че това е реалност. Тая реалност съществува. Сега друго да ви кажа. Много често, тъй че да заключа, нали, не трябва да се отчаиваме в днешните тежки времена. Това всичко ще мине. Тия държави, дето ги гледате, тия мощни средства, дето използват да ни гонят, това всичко ще мине. Това е нищо в сравнение с всемощната държава на Господ Исус Христос, която се нарича истинска православна църква. Това е Василието на Рано. Това е Царството небесно. Това е раят. Нали? Той обаче е скрит. Христос не се е така показал в своята мощ на човечеството. Когато се покаже в своята мощ, всички ще занемеят от ужас. Непредставимо ще
ще е това. Това не може, човешко око не може да си го представи какво ще видим, когато се яви Господ Исус Христос в славата си. Това е нещо страшно, което никога око не е виждало и не може да види. Това ще се види само когато Той го покаже, когато Той се покаже. Представете си какви удивителни неща са скрити от очите ни, тъй че да не се отчаиваме в днешните страшни и тежки дни. Когато говоря за всичко за това нещо, на новокалендарци, т.е. на хората, които пребивават в днешната последна ерес, икуменизма, те говорят, си с ти плани, ти находиш се в прелести. Или утре чакам да дойде едно дете, иска да, може би да се кръсти. Но казва, повари на ми песи се каквия план, боит се да не впадет в какую-нибудь прелест. Значи, бои се да не впадне в някоя прелест. Бре, човече, ти пребиваваш в все прелестта на икуменизма. В икуменизма са събрани всички прелести заедно. Нетко да опад, Боже. И на дно. Те съставят всички прелести, които ги има, те са събрани и са съставили едната световна религия на икуменизма. Нетко да опад. Ти трябва да излезнеш от тия прелести, за да паднеш за да дойдеш в Светата православна църква. Значи, реално да разсъждаваме, да използваме своят разум. Каква е реалността? Значи не само защото говорят и за фанатизъм. Какво е фанатизъм? Когато някой човек не използва своя разум. Нека да използваме своят разум. Ето вижте каква е реалността. Антихрист, за да се възцари на земята, той трябва да основе своето царство и ще го основе върху три стълба. Три стълба. Икономика, политика, религия. Дори човек, който не е вярващ, не може да не се съгласи с това, което казвам. Няма друг изход. Той така ще го основа. На три стълба ще бъде основано царството му. Икономика, политика, религия. За да бъде един глава върху тия три стълба, те трябва да бъдат световна икономика, световна политика, световна религия. Универсална.